Здравейте хора, аз съм Зипи от 40. Днес играем Roblox на Escape the iPhone. И тук съм напреднал малко с джъмповете. И ето там е Теодор, който разбира се го няма. Не! Дел! За какво това? Дай, Angry Birds! Ма предай точно сега. Знам, че си най-гадната игра на света, само че... Да, ето го, Теодорчо. Нещо не ми говори. То не трябвало да се стъпа тук. Ясно. Секунда. Така се разговаря с някой, който ви е заглушил скайп. Дем! Омага, тялото ми! Омага. Не! Няма нищо. Сега трябва да минем. Върна се! Супер гадно. Не, сега гледай! Сега ще ръшваме тука. Да бе, то така става. Сега. Не, всъщност я стой тук да ти скоча на главата. Аз скочих върху едно червено и не умрях. И разбира се, ако това подейства, може... Представи си да си купим Magic Carpet. Това Magic Carpet, да. Това може да си джъткам и с мапа. Колкото си искам. Това ще го мина. Ще го мина на first person. Виж къде съм. И аз ще го мина на first... Минах го! Which wire? Тия падат според мен. Не знам. Да, падат. Да знаеш, движа се само по зелените. Или чакай, кой цвят е това? Да, по зелените. Не се движа само по зелените. На последното умрях. GG! Значи първото е зеленото, второто сигурно е бялото. Да. И третото е синьото. Не, защо? Кое да избера? Това дет се появява! И аз го минах. Това ще... Значи първото е зеленото, после бялото и после сигурно пак зеленото, да. Зелено, то бяло... не остава друго. Сега не. Това е лесен паркур. Не, аз Ти на first person ли си? Вече да. Това ще бъде с лазери. Това ще е малко гадно. Това не е много гадно. Дъп. Тук стопки. Стопки малко. Желеби. Тук много се хлъзгат на тея, да знаеш. Бъди внимателен. Не се хлъзгат. Да, ама много лесно се пада. Аз какво направя? Аз не паднах, аз го минах от първия път. Crazy but wants to chat baby. Аре да звъни на някой по този телефон. Не. Аз ще звъня. Да, бе. Много искаш. 0877. Ти ще звъниш ли? Не. Ня. Аз го минах това с телефоните следващото, взимам си чекпоинта и... това ще е гадно! Ти да не умираш, бе? Аз тук трябва да се движа по една супер тъничка линейка. Айде! Само да не умра, защото... То паркур съм го правил в Майнкрафт, само че с глас пейн. Тук поне няма да скачаш. Не е супер трудно. Аз не го минавам на first person, на теб ти е по-лесно. Следващото... Виж го това. Добре, това е лесно. Само че се движи бавно и го минава и на first person. Това според мен ще е много гадно. Да, супер гадно е това. Не. Не това по което си ти. Следващото. Следващото
също не е гадно. Да, бе, да. Оле, сега ако падна. Ами... Лош паркур! Ето паднах, ето. Отново трябва. Еми ще го мина на first person. Не! Оле, издалих се! Хора, ако това не съм махна, ще се самоубия. И, както виждате, вече съм на втория джамп. Оле, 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 оле. Трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети! Аз го минах от първия път. И аз. Всъщност не е... тук съм баш, че не трябва да стъпвам. Това е лесно. Аз на first person човек си го преценявам. Аз не го минавах. Олей! Да знаеш, тук накрая джъмпвай. Що? Защото има дупка. И ще паднеш. А тук... Какво за бога са... Омага! Оле, това бати гадното. Тук на това се плъзгаш постоянно. Не знам. И тия лазерите убиват. Да. Постоянно се... Докато направих дъбстеп песничка. Само от ядосване. И как умрях по-точно? Ама ге, частите им се плъзгат по ескалатор. Дай! Джумп! Айде. Не! Защо светът е така лош? Ти още ли се бавиш на това? Минай ги на first person. А следващото е супер гадно. Открих начин да не се движиш по тея. И това го минах. А това какво за бога е? От тук трябва да се катериш. И ако стъпа върху тея, ще загина. Защото това е най-логичното нещо, което може да се случи на мен. Следващото... И да, хора, минах го това. Следващото, ако искаш да спреш, джъмпвай. Какво е следващото? Това с червеното, където казваше, е супер лесно. Аз го минах. Добре. Това също. Това е елементарно. Това е възможно елементарното. На това... Дето са си ти. Да. Не се появи. Да бе, да. Аз само някакъв стъпам, човек, и умирам. Това не ми позволява да стъпа. На мен ми. Тук има някакъв Чарлиел. Давай! Минах го. Следващото е лесно. Следващото е много лесно. Това с някакви като рампи. Аз го минах и аз. Аз това няма да го минавам на first person, ще го мина. Оле, тук какво стана? Аз настъпах сигналната плоча и се озовах някъде. What? Да, това трябва да извървим всичко. Май да не ме бутнеш. God damn it! И ще спра видеото, докато стигнем до там и ще се върнем отново. God damn it! Да, минахме го. Очевидно. Сега остава да си сложим чекпоинт. Това е лесно. Леко да не ме бутнеш. Леко да не се бутна аз сам. Че тогава вече става лошо. Да. Сериус? Сега хора ще ви покажа как се осъществява телепортация на тази игра. Телепортацията! Аз го минах. Това ще е difficult. Не, това е лесно. Да, когато си на first person. Да. Ама аз не съм, защото искам си показвам мои тук герои. искам пак да се телепортирам. Телепортирах се, хора! Дори тук смятам да приключа този клип. Ако ви харесал, дигнете палец нагоре, сабскрайбнете се и коментирайте. И чао!